Brawl Stars, но не мога да се движа, част 2. Аз сега мога да се движа само с атаките му. О, не. Сега тук ще почват да ме гонят, защото вижда, че аз не се мърдам, но обаче аз ще им избягам. Бягай, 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 бягай. Не, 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 не. Чао! Не, те още една игра ще играя. Почваме нова игра, видях с какво стана. Но този път предизвикателството ще бъде друго. То ще бъде, че ако взема Power Up, видеото ще свърши. Сега мога да се мърдам, но ако взема Power Up, видеото ще свърши. За съжаление умрях. Това беше